Слав хот-дога! Здрасти. Здравейте, хора. Ще правим видео, защото не знам какво да правя просто. Ние сега ще отиваме към Кирил и Методи. Там нещо ще правим, не знам. И ще се върна, когато стигнем до там. По-бързо! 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 Там ще го правите! Аре, ще се видиме, когато стигнем до там. Хора, тук е нещо като буря! Слави, идваме! Тя не знам на къде ходят! Заре, бе! Натам сме! Ама от тук е по-бързо! Ще видим на Кирил и Методи! Айде! Айде! Здравейте, хора! Ще минем по този път там. Вижте го, Слави, къде е. Вижте и нас къде сме. Сега ще минем на този път. По-трудно. Откъдето миналото видео бехме. Знаете го. Ако не сте го гледали, отивайте и го гледайте. Чакайте. Това видео аз ти го изпратих. Никола. Добре, това да го правим. Слави така с хот-дога и с него. Вижте, хора. Будили. Будили. Слави, горкичкът. Горкичкът, Слави. Той ще остане. Той ще остане там долу. Изчакай, Слави. Първо трябва да ти дам майка и тогава да скачиш. За да ти помогнем малко. Да ми е бета майката. Не на тебе, на него бе. Моето? Чак! Не бе, но там долу. Бате, що говорите, бе, бате? Снимам. Нищо няма дай за големи деца. Няма дай за деца. Ще бъде за големите. За големите деца, за големите. За големите. Защото мене всяко видео съм го такова само за големи. Защото включва сексуални неща. Да, и стопни, да. И всеки вид. Въпреки, че ние сме деца, не снимаме за деца. Това не е нормално, не сте. Ние не сме детски контент. Я гледайте. Как да получим? И сексуални неща. Както във филмът Русалки изскочи зърното на едната от русалката, на Ема ли? Това ли беше там? Да, на Ема. И беше изскочил от Ева. И беше изскочил сърце зърното. И това е филм по кината, баце. И то за деца, детски контент креатори. Където Лили Лайначкова си снима плоския задник в интернет за деца. Айде да гледаме. И само викат, че сега ще си свали дрехите. Да. Той беше вързан за един клоничен, да. Да. Лили Лайначкова не е за деца. Какво? Ето там още от... Защо да ви го направя?
Лили Лайначкова не е за деца. А вика, че... Oh yeah! Come on, baby! Ама ти... Не бе, снимам само пикнята на Марио. Без, нали, снимаш без това. Да. Нали, не го хващаш в кадър. Не го фащах в кадър. Фащах само пикнята му. Радвам се. Може да раби. Нали Иван Петър снимаше един сексуален кадър, как Дани пика, батце. Не, или както... Дани пикаше. И един гост, как се чува, че километри с момиче. Ти как те озова тук, бе? Те така! А хот-дог какво го прави? Ти дядо! Това ти! Ей, дай той има сега остави, мога да видя да... Хора! Бате! Не мога да стана! Бате! Аре, от тук да минаме. По будилите. Помниш ли, че... Никола, помниш ли... Мъкни. Помниш ли, че един път ми се беше такова будил в кръка? Да. Верно. Ето го и се изшла. Който се свири на... Точно може да ми е вятър. Да. Къде да ни бъде базата, Марио? Аз знам, може ли аз да... Да, верно. Сетих се. Да, аз я знам. Тая база. Майко мила, какво са направили хората? Бате, ама те още са усекли тук. Хората не могат да минават тук под тротуара. Сега ще се върнем като такова долу. Хора, върнахме се. На тебе! Да не си сливал! Ама какво да не си сливал? Ама мойка тебе! Държа ви. Благодаря. Хайде, Марио, давай. Ето тук не е мястото. Ама преди си беше доста тайно. Ама сега не е то. Преди беше много тайно. Да, много тайно беше. Ама как да... Ще се върнем като отидем горе пак. Да. Нагоре ли? Да, нагоре сме. Аз бих си останал. Би си останал долу? Да. Я се убива. Я се прибих. Слава. Ще направим поредица от експлорване. Така че за сега. Чао!